Айде сега, Миличка, ние да излизаме пак камчето, да ходи към Аз отивам при рубриката. африканските теменушки, които наистина не съм знаела, че са африкански. Мислех, че се намират тук в нашите градини. Даниела Станева, представител на Градина БГ. Добре дошла. В тон с теменушките. Много добре изглеждаш. Благодаря. И това е едно от най-красивите, бих казала, саксийни цветя, които присъстват почти на всички прозорци в нашите домове. Много така хубаво съм е, забелязала. че го казвате. Действително е така. Това е цветето, което аз помня от времето на моята баба. Тя го отглеждаше на нейният прозорец. В много малки саксийки, в много цветове и толкова кокетни, че мисля наистина правят страхотна компания в дома. Това е всъщност и причината то да бъде толкова известно. Преди да разбера, че е африканска теменушка като вас, аз също мислех, че е стайна теменушка или баба ми просто казваше теменушката. Градинско наше цвет. Градинско наше Наистина цвет. ли произлиза от Африка всъщност? Да. Значи причината да бъде наречена африканска теменушка и това да е името, с което това растение е известно в цял свят. В България майче му казваме само теменушката или стайната теменушка. Е това, че то е открито в Африка през 1892 година. Наречено е Сент Полия на името на двамата баща и син, които са допринесли за откриването на това растение. Кажи ми, кое е най-важното нещо, което трябва да знаем за африканската теменушка? Първо, то не е теменушка. Това цвете не е теменушка. Добре. Значи, това цвете няма нищо общо с цветята, които са от семейство теменогови. Добре. То е към семейство глуксиниеви и съответно това цвете се родее с колмнеята и епистията. То е тропическо и освен това обича влагата, обича топлината, обича светлината. Добре. Как да го отгледаме? Да. Сега, африканската теменушка, когато я избираме, добре е да видим, че че розетката е правилна. Ето тук, например, малко сме го посмачкали. Розетката е правилна, значи, симетрична. искаш да кажеш, че листата трябва да обграждат цялото цветенце. Точно така. Цветовете трябва да ги обграждат като едно ветрило, като една преграда. Точно така. Добре. И цвета в средата, просто то краси самата теменушка. Как го гледаме? Оставаме го като моята баба на перваза, но важното е всеки 2 седмици да го въртим, за да може светлината равномерно да попада върху листата. То трябва да е на директна светлина, но може би да не го грее слънце. Значи трябва да е на много светлина, но не бива да го грее обедното слънце. Защото тогава листенцата му ще клюмнат и ще пожълтеят. Едно растение, дали е гледано добре, личи по това какво е състоянието на листенцата, какво е състоянието на цветовете. Значи първото условие е да бъде на светлина. Ако не му е достатъчна светлината, то се издига по този начин, нали, по посока на нашата светлина. Това означава, че не сме го въртяли, за да може еднакво да бъде, равномерно да бъде Щом е огряно. толкова чувствително, предполагам, че има и специални изисквания за почвата, в която ще го поставим. Да, но преди да говорим за почвата, ми ще да говоря за поливането. Значи, това цвете трябва да се полива. Идеалният вариант е в паничката отдолу. Добре. Ако искаме да го полеем отгоре, трябва да бъде под листата и в никакъв случай да не мокрим листата и цветовете. Ще е повехнат, ако ги не мокрим, така? Значи, моментално те са мъхисти. Те са мъхисти. Има различни разновидности с чисто гладки, с по-мъхисти, с много мъхисти. Както има, освен различни цветове, има и различни разновидности на цвета. Кичест, с повече цветове, не само в един цвят. По-гъст цвят. Тук виждаме. Те са белички и лилави. Е в повече цветова гама. Повече, по-пъстро. Ясно. Тук виждаме лилав цвят, който преобладава, розов. Фуксия. Също и бяли съм виждала. Добре, те се различават и, както казваш ти, по форма и по цвят. Но познаваме, че има ли някаква символика цветовете. Да.
Значи символиката, и това е общо взето пожеланието на нашия сайт Градината БГ към вас. Искаме да ви подарим една розова теменушка, тя е може би най-хубавата, с пожелание. С прави листа, много добре наветрило. Да, с пожелание за просперитет и за много пари. Значи розовата теменушка е подходяща да бъде поднесена на делови партньор, за да му върви в бизнеса. На вас да ви се връща тройно. Тогава и повече да ви ги подарявате розовите менушки. Благодаря. Ние с удоволствие приемаме. Другите какво говорят? Лилавата, например, какво допринася? Синята е за творчески успехи. Чудесно. Значи, ако господин Мондиус се интересува от желание да се изяви творчески, може да му поднесем синята менушка. Да, това е много добра идея. Много добра идея. Няма нужда да изява. Да. Благодаря ви много. И сега, лилавата, разбира се, е за вдъхновение. И това, което никога не трябва да липсва. Да, и философски поглед към нещата. Имаме нужда от вдъхновение. Защото където две, там и трети. Съвсем по-наше. Но забравихме това, което бяхме обещали на зрителите. Как се пресажда? Каква е почвата? Значи, теменушката не е необходимо да се пресажда всяка година в по-голяма саксия. Това е цветето, което цял живот може да расте в един размер саксия. Важното е, затова е много хубаво, но важното е да бъде сменена почвата в момента, в който теменушката видимо не нараства, не иска да цъфти. По този начин ще стимулираме, естествено. Почвата означава, че се изтощила. Тази с невероятно здраво листо, просто се вижда стъблото, колко е свежо, колко добре изглежда и наистина, изваждаме теменушката. Е в прекрасно състояние. И оголваме корените внимателно. Трябва да сменим половината от почвата, може в същата саксия, като съотношението е 4 части листовка, 1 част торф и 1 част пясък. Добре, поливането, каза в долната част, в чинийката. Точно така. Трябва ли да ги турим? Това е хубаво. Когато са в този вид, значи аз мисля, че ние с колежките допуснахме грешка. Тази, например, като я взехме, веднага като ни се обадихте и ние се зарадвахме, че ще дойдем при вас, взехме ги и не ги натурихме. И мисля, че тази теменушка страда от това, че не я подсилихме в... И сега как ще я спасим? Сега ще я спасим, като я натурим. Значи, в периода на цъфтеж трябва да се турят 2 пъти месечно. А кога цъфтят всъщност? Това е хубав въпрос. Значи, теменушката цъфти по всяко време на годината. Важното е да има достатъчно светлина. Значи тя цъфти, прецъфтява, т.е. сменя цветовете си. Ние увекналите листенца или цветове трябва ли да ги махнем, да ги почистим? Хубаво е, защото, както виждате, самите листенца тук ще пречат и ще загрузят самото цвете, което означава, че е хубаво да бъде почиствана. Да. То не пречи, ние няма да го съсипем, ако махаме. Не, няма да го съсипем, ако махаме. Цветове. Добре, навън могат ли да живеят? Не. Само стайно растение. Това е другото условие. Това растение изисква постоянна температура. Тоест, стайна постоянна температура, която трябва да е задължителна. До 15 градуса през зимата, по-ниско ако падне, може би и това е причината нашето цвете да не издържи прехода. Ама през зимата ние трябва с пълта да ходим вътре, ако и държим на нея 15. Това е минимума на температурата 15 и максимума е 25. И това е цветето, което не излиза на балкон през лятото. Остава си стайно. Задължително повярвам. И другото нещо, което ми се ще да подскажа, за да изтъкна моята баба, разбира се, която е знаменита цветарка, е, че тя държеше своето цвете на перваза в кухнята. Там най-често съм ги виждала. Така, защо? Значи, това е субтропично растение, то обича влагата. То обича онези изпарения, които идват от често готвените манджи. Повече пара, къде е друга. Точно така. И поради тази причина в кухнята на перваза. Идеалното условие е на източен прозорец. Добре, а шарките на листата от какво зависят? Защото често виждаме преливащи листа. От светло към по-тъмно и поне аз съм забелязала, това че са различните сортове. По-леко не ги дърпай така.
Моля те, това е нежно цвете, Ама видях, деликатно. нали казахте, че едното трябва да го махнем? Това е изядено Да. от нещо, от някое насекомо. Да го махам ли? Сега, Ами не би бързай. трябвало да го махнем. Сега единственият вредител на теменушката, това е една муха, която снася ларвите си в младите листенца. И то точно заради мъхчето, може би, тя ги предразполагат, те не падат. То задържа Да. мъхчето. И уви, когато едно такова растение е заболяло от този вредител, няма никакво спасение. Единственият начин е да вземем здраво хубаво листо и да го пресадим. Каза, ето, здраво хубаво листо. Така ли се размножават тези цветя? С листенце в чашка, водичка и то пуска коренчета и после сме готови. Не. Особеното при размножаването, не, така се размножава. Това е най-лесният начин за размножаване. Особеното е, че не трябва листото да се мокри. Тоест, когато откъснем, но аз няма да го откъсна това красиво листо, никакъв случай, защото е чудесно. Да, е много красиво. Значи, правим резник от листо. Ако искаме по-голямо коренче, трябва да направим и допълнителен разрез през средата, в 1 см през средата на дръжката. В една чаша с вода, която отгоре има целофан или оризова хартия, правиме дупчица и поставяме листото така, че то да бъде 1 сантиметър във водата. Във водата. 1 сантиметър от дръжката на листото е вътре в... На практика тази прерязаната част, която е цепната, да бъде във водата. И сега, защо е необходима тази хартия? За да може да запазим листото да не влиза вътре във водата, защото иначе ще изгние. По-изчерпателно от това, здраве му кажи, Мондио, мисля по едно листенце днеска да направим, да пресадим. Той тръгна с творческата изява. Точно така, тя си беше негова. Да. Аз ти на вас благодаря ви много. пожелавам пари и просперитет в живота. За мен е пари, защо няма? Леле, край. Ей, сега откачих. Нищо, да ще се ги менкаме един ден така, един ден така. И ще си... Творчество, един ден пари. Добре, не е лошо. Много ти благодаря от сърце, на добър час и пак да се видим скоро с красота върху нашия бар плот. А сега реклама.